Вие сте с хотспот от София Coca-Cola Happy Energy Tour. Как се казвате? Виктория. Галина. Лили отново. Лили отново ти. Лора. Искам да чуя вашите поздрави. Ами аз искам да поздравя всички мои приятели и маги специално. Какво трябваше да кажеш? И маги. Тя го каза вече. Не. Ти си нещо друго? Виктор. Виктор, това е твоето гадже? Не. Що? Ама не ми е гадже. Ти е гадже. Добре, какво за маги, какво ще пожелаеш? Ами, какво ще му пожелая? Все така забавен, така компания. Маги е момче, така ли? Да. Интересно. Ще ни го покажеш? Да, мога. Не, я да го видим. Магия е в кофата, я. А на кофата. Здрасти. Здрасти. Съжаляваме за името. Няма проблем. Ти го ще поздравиш? Джастин Бибър. Еминем. А как е цялото име на Маги? Маги!